3 анимета, които да гледате през месец октомври. Трето място Dragon Ball. Да, има. Там Гоку и неговите приятели поради някаква мистериозна конспирация се превърнат в деца и трябва да намерят начин да се върнат обратно. Но какво ще стане, ще разберете. Второ място Сакамото Дейс. Най-добрият и легендарен асасин в underground обществото се влюбва и решава да се оттегли от професията си и започва да живее много готин и улегнал живот. До така степен, че става и хубав кръгличък и готин. Миналото му го застига, започват да го нападат и налазват всякакви гангстери и всякакви лошовци. Но какво ще стане, ще разберете в Сакамото Дейс. Първо място. Джуджито получава аниме адаптация, брат. Узумаки. Света е обсебен от идеята за спирали. Хората започват да си въртат ръчичките, да си гледат в паничките и да си правят спирали. И най-накрая те самите стават спирали. Какво ще стане по-нататък? Сами ще разберете в Узумаки.